Gangnam Style. Опа, Gangnam Style. И пеем! Gangnam Style. Ръцете на кръста. Браво на вас! Аплодисменти! Умри ли Таня? Да. Искам аплодисменти специални за Рожденичката, защото се представи отлично на една от моите любими песни. И теб ли е поздрав? Добре, Рай, благодарим ти за тази песен. Абсолютно. А Кали пък позна, че Адела минала стаи с гледания в YouTube. Браво на нея. Така, гладни ли сте, деца? Не, аз съм жадна. По-гладни ли сте, отколкото танцували? Добре, знаете ли какво предложение имам? Хард рок и хард метал, добре. Първото предизвикателство вече е изтегнено и то е рап предизвикателство. Има ли сделка? Сделка има ли? Ами ще изпълняваме ли това предизвикателство? Добре, рожденичката каза, че има сделка да изпълним предизвикателството с рап музика. Коя да бъде песента? Ти казваш. Шакира. Някой на Шакира на рап предизвикателство. Михайло Филева. Опасно близки. Да. Добре, дадено. Пускаме първата песен от предизвикателствата. Тя е на Михайло Филева, опасно близки. Който се включи си печели точки накрая, ще има изненада. Включвате се като танцувате, пеете, забавлявате се като на истински рожден ден на парти дискотека. Печелите като се представите по най-добрия начин. Губите, ако се предадете. Хайде, Таня! Искаш ли да показваш движение, пък ние да сме ти огледала? Така ще... Айде, заповядай отпред. Превръщаме се в огледало на нашата рожденичка, да видим кой най-добре ще имитира. Изкушаваш ме, всеки поглед, всеки жест. Изпитваш ме, до кога така? Как ще издържа твоя любовен тест? Няма ли как някой да ми каже? Спра да се занимавам вече с теб. Няма ли как някой да ми покаже, че опасно е да се играе с теб? Мога да читам устните, искаш с теб да сме опасно близки. Моля да отгадам мислите, фактите говорят, има нещо помежду ни. Мога да читам устните, искаш с теб да сме опасно близки. Моля да отгадам мислите, фактите говорят, има нещо помежду ни. Опасно близки. Аплодисменти за Таня! Момчетата, понеже сте много статични, Таня, ела при мен, предлагам нещо. Момчета, искате ли да се разделим на отбори момичета на момчета?